момента на разболяването. Може да е нещо много по-назад във времето. Но като цяло децата винаги боледуват, защото има болест в семейството. Най-вече взаимоотношения. Има един прекрасен автор, който е създал не един и два бестселъри на тази тема. И тъй като тя е родоначалник, един вид на този холистичен поглед върху здравето на човека, затова ще я цитирам. Това е Луис Хей. Преди близо 20 години прочетах първата ѝ книга "Излекувай живота си". За тези 20 и кусор години многократно съм се убеждавала, аз работя, повечето от вас знаете, с деца, в медицинския аспект на тази професия. И многократно съм се убеждавала, че когато едно дете боледува, зад това седат взаимоотношенията в семейството. Защо това е така и какви проявления имат различните взаимоотношения, създалите си ситуации, начина по който се реагира в семейството на тези ситуации и как това се отразява на физическото здраве на децата, го разглеждам в обучението "Моето щастливо бебе и дете". Ако имате належащ някакъв въпрос, може да ми пишете, разбира се, и налично, защото понякога моето обучение в трите основни направления бебе, дете и майка са 3 пъти в годината. Ако не може да чакате до тогава, ако не може да запълните някаква своя празнина, като познание за тези неща и смятате, че мога да бъда полезна, с радост ще се отзова, стига да мога